Здравейте, търсещи души! Сега съм в любимия си парк, който всъщност се казва Мъчурището на монахините. Така. Ето това е едно от любимите ми места, където, между другото, аз медитирам и тъй като последните няколко месеца са доста стресиращи в моя живот, с много решения, с много отговорности. Това е едно от местата, в които буквално се раждам. И както се раждам и се осъматявам с прекрасната сочна природа, с тая красота. Буквално природата е наистина една цяла вселена. Тук се раждат и доста от медитациите, които пускам в моя сайт. Повечето тук е някой в огледалото на Козирев. Както знаете, за тези от вас, които вече са си взели медитацията и са слушали, да тук се роди медитацията за квантов скок. Точно по тази прекрасна алея, до вечера тя вече ще бъде жива и възможна за слушане на сайта ми. Вижте маничко сладко. Мисля, че е кос това. Прекрасно е. 14 юни в Нюкасъл, в Мъчурището на монахините. Много мистично звучи, нали така? Желая ви прекрасен петък. Прегръщам ви, целувам ви. Аз съм за народ, квантови приказки.